Днес ви представяме завършен до ключ 4-стаен апартамент с напълно положени подови настилки и латекс във всички стаи, състоящ се от Г-образен коридор. Просторна дневна от 28 квадратни метра с трапезария и кухненски бокс. С излъз на южна тераса. Спалня с ниша за вграждане на гардероб. Баня с тоалетна с вграден моноблок и вграден душ на грое, както и голямо огледало с осветление и реотан против изпотяване. Втора спалня. Трета спалня. Отделен санитарен възел. Към жилището има също и избено помещение. Не се колебайте да се свържете с нас, за да организираме оглед за вас.